Този ден Назаник тръгва, изтича се поклони и листа, залязват слънчогледите и мръква, връз троплите с търнища у гърба. Червена нощ повява над гората, кълпят за меки есенни стада, от пълнолунието на листата и облака е бистър и дъжда. И пак на сняг ухай на скражен цвят и нещо се разсънва в снеговете, Земя и небо, отдъхнете спете, сънувайте, мой вечен кръговрат.